Добър ден, дами и господа. Време да се втурне в Абанк с моите колеги Мартин Тонов и Милен Пейчев. Здравейте, колеги! Забравихме се! Ами, защо? Аз не съм ви забравил. Аз ви помня, сънувам ви, мечтая за вас такива неща. Как сте? То анонс началото много време ли го мисли? Три дни. От един даже почивен беше. Викам сега как да открия. Ти после изкръстил ръцете както дразниш на война. Дразниш ме и затова игнорирал съм те. Защо почваш толкова негативно? Нещо си негативен си. Защо го си им печеш? Не Пейчев? Съм какво на кеф и особено като вида Мартин ми става още по-зло. Още по-лошо. Нормално. Аз пък мен да ме бият и да ме мачкат толкова и аз не съм. Ти търчиш ли го много? На кое това? Абсолютно. В живота. Боже. Или на работа. Това е едно от любимите ми занимания. Нали има доказатели, както са казали някои. Има свидетели. Има и доказатели. Той е жълто рожденник. Няма да е днес, но да е жив и здрав Валери Божинов, нашият любим анализатор. Той също вече футболен анализатор. Абсолютно жив и здрав. Да. И го чакаме тук. Да. Айде да почерпи той. Нали ще почерпиш? Айде да видим, аз се съмнявам. Защо? Ми не сме черпил до сега, не знам. Докато не ме почерпи, не вярвам. Той иди. Нищо, сега ще почерпи, въобще много, много хубаво. Добре, готови ли сте днеска да си поговорим за футбол, да поспорим за футбол? После ще има и футболни знания, ще тестваме. Много. Да, готови сте. Добре, започваме. Знаете ли с кое? С една синя тема. Между другото, днес ще сме в синьо. Цялото предание ще ни е синьо. Левски. Темата Левски, която вълнува не само левскари, ами и всички футболни фенове в България. Какво се случва в Левски? Много продажби, много нещо. Трябва да идват пари от някъде свежи. И започнаха да идват, но пък за сметка на това доста класни футболисти си заминаха. Какво ще се случва с Левски и дали ще успее този отбор, който в началото имаше амбиции за шампионска титла, в момента ще успее ли Левски да хване влака за Европа? Това ли ти е въпрос? Ще успее ли Левски да се класира за Европа? Как го формулирам? Аз по-добре не мога да го формулирам. Ами ето, избистрям така. Аз почвам така леко, далеко, захващам. Добре, и в един момент избистрям. Оп, фиксирам въпроса. Това ми е въпроса, много добре го каза. Понеже си много отворен, почваме с теб. Господин Тонов, Левски. Аз ли да започнеш? Не, мога и аз. Защо? Не, защото много искам той. Добре, айде, той сам си я дръпна. От началото сам. Така. Нахалник, това ли е въпросът? Това е въпросът. Въпросът какъв е? Левски, сега, със сигурност Левски няма да е по-силно от това, което беше през пролетта. Това мисля, че сме съгласни всички с продажбата на хора като Роналдо, Краев и най-вече на Уелтън. Чакай сега, който... Краев не е продаден. Къде го продаде и ти? Той има информация. Да, бе. Ясно е. Добре. Така че, без тези играчи на Левски ще му е много трудно. Но ти каза, ще се класира ли Левски за Европа? Което означава, че трябва да е някъде от първо до трето или пък четвърто на бараж място. Сега, поглеждайки набързо ситуацията, първите два места са капарирани за Лудогорец и ЦСКА Сопот. Според мен. Чакай малко да не отписвам. Според мен. Да, според теб, аз не съм съгласен, че и Черно море. В момента никой не те пита, аз си казвам моето мнение, имам си минута, която ти ми прекъсваш. Имаш си минута, аз мога правя каквото си. Оттам нататък Черно море сега е лидер, но всички знаем какво се случва втория полусезон, винаги в сезоните на Черно море, нещата тръгват надолу. Този път, надявам се лично, защото ми е адски симпатичен този отбор, да успее да промени това. Да, максимум трето място, което приемаме, че Черно море ще е трети в края. Левски се бори с ЦСКА 1948 и с Локо Пловдив, които знаеш и двата отбора са в организационна, финансова и така нататък. Да. Чочевска му отгоре, всичко приключва. Което означава, че Левски най-вероятно ще е на четвъртото място и на бараж. От четирите пъти, в които Левски е играл бараж, колко пъти е печелил бараж? Всеки път. Някой път издуспи. И какво става? През бараж, Левски. Рожденника донесе една победа на Левски, което го спомня в началото. Беше. Така, господин Пейчев, вие какво мислите за всичко това, което... Та, много сложна математика. Не, тот математик, то завършил... 5 и 6, аз се обърках вече. По принцип, ако не беше такава ситуацията с Локомотив Пловдив и с ЦСКА 1948, щях да кажа 1000% Левски от Европа, но сега има някакъв шанс за това, което той споменава. Четвърто място през бараж, защото съм убеден, че Черно море ще е трети. Но тук има едно условие, купата да вземе ЦСКА София или Лудогорец, защото имам, че да. Това е така, но според мен Черно море при всяко положение ще е преди Левски в класирането, защото има много по-обигран и стойностен отбор. Човекът зад мен, до мен, да, зад мен е. Ориентирам се. Много те е дебне. Ами без него, това беше единственият смислен футболист в Левски, който правеше сериозна разлика. Другия, който тичаше и покриваше огромна част от терена, Роналдо и него го продадоха.
Така че това ръководство според мен действа срещу отбора под някаква форма и срещу тези фенове, които аз не съм виждал такова чудо за футболист като Уелтън, който безспорно е много добър в Левски, само че в Бразилия върха му е било дивизия С, което е трета дивизия на Бразилия. Такива опашки се виеха, се едно Зинедин Зидан е в клубния магазин на Левски да раздава автографи. Така че жалко за феновете на Левски, които за съжаление ще продължат да страдат и за всичко това вина носи ръководството според мен. Ръководство, значи не си особено голям оптимист? Не съм особено голям оптимист, дори съм страхотен песимист. Пак казвам, голям плюс за ръководството на Левски от един грандиозен провал е ситуацията в Локомотив Пловдив и ЦСКА 1948. В един отбор сериозна криза в финансово отношение, в другия явно и там има някакви финансови затруднения, обясними, но пак и те си разпродараха отбора също. Един много бърз близ въпрос, само с Дайне. Към двамата? Не, да, към двамата. Не искам да се разпростирате. Костов ще довърши ли сезона като тренер на Левски? Да. Не. Бързи бяхме. Много бързи, изчерпателни. Аз мисля, че... Не, толкова беше! Зимната подготовка, няма. Където го оставиха от тук нататък, вече няма никакъв смисъл. А и понеже спомена подготовка, сещам за още нещо. Подготовка в Турция през цялото време едни играчи. Сега ще започне сезона с едни двама, трима, четирима, па може и петима да станат по... Да, страхотна работа. Страхотна работа. Ами той не знам дали при него толкова човека работи с каквото, каквото не, дойде за него, пак, да, ти ръководство. За ръководство. Да. Добре, значи тук ясно, нищо не е ясно. Продължаваме към една друга тема, която разбуни така доста духовете, а именно синият картон във футбола за сега е само идея. Дали да го има, дали не. Има много сериозен отпор от доста хора. Даже Клоп каза, че тази идея е много далеч от гениална. Други пък казаха, може и да е интересно да има син картон в футбола. Какво мислите вие за този прословут син картон? Дали ще бъде полезен за футбола, дали няма да е полезен? Ще направи ли по-интересен играта или пък ще пречи? Да, да обясниш какво е всъщност това синия картон. Синият картон, то все още не е и толкова ясно какво точно представлява, но син картон ще се дава за цинично решение или бурно спорване съдийско решение. Значи съдията, ако даде нещо като... някакво нарушение или нещо, с което футболистите не са съгласни, и те почнат да му скочат отгоре, го скурят, почнат да го курят. Секунда, бе, бързаш като телепред майка си. Защото хората трябва да са запознати с всичко, дуредже, както казваме в нашия край. Добре. Така. И този футболист, който получи син картон, ще бъде изваден от игра за 10 минути, след което ще може да се върне отново. Но тези 10 минути, много важно да се уточни, че те ще бъдат игрови. Значи, ако по време на тези 10 минути играта прекъсната за медицинска помощ или пък ВАР да се преразглежда, както знае в България, тук по 6-7-8 минути, нали, тези неща излизат от тези 10 минути, когато тече наказанието. Та даден футболист излиза, малко се връща и... Така, при два сини картона може, нали... При сини да, жълт също е червен. Сини жълт, да. Два така, че сини, много е... три жълти, един червен. Цветен. Футбол става цветен. Та, дали това нещо ще направи футбол интересен или не? Господин Пейчев, какво смятате? Аз вие? Първи, с вас ще започна, защото вие много искате... Са ясно ми е какво ще каже масовия фен на футбол. Ще каже твърдо не... Но ти не си масовия фен. Естествено. Така... Кой искаше ВАР преди време? Никой. Продължава се още никой да не го иска. Това нещо с синия картон... Как глупости говориш? Как никой не иска? Да, само ти го искаш. Това нещо с синия картон... Ти пасиш и някакъв собствен. Това нещо с синия картон... Чакай малко, бе! Айде, бъде, че се раздава... Сега трябва да има един синия картон да го покажа, да излезе 10 минути и си кажа, не искаш. Това е глупости, никой не иска в момента ВАР. Мога да ти кажа, сигурно нито един ръководител на футбол в България не иска ВАР. Добре, така, синия картон е една страхотна идея според мен, защото така както го обясни, това ще раздвижи много играта, ще я разчупи, ще я махне от тия стереотипи, в които футбола не живее в миналото. Никакви промени в това отношение. Промени в това отношение. От колко години, Боби? От 50-60 години с сегашните правила с картоните. От много години са. Еми като за картоните, преди че вкарвате, имаше златен гол, пък сребърен гол, пък какво ли не. Внезапна смърт. Това е интересен, защото трябва да има някакви промени. Ето, проба с златния гол. Минаха няколко турнира. Чакай малко, бе! Въведаха ВАР, това е най-голямата революция в футбол, ти викаш някакви промени трябва. Виж, доискажи с аз. Ти не си, нека да му чуем.
Нека да чуем. Победоха златния Печев. Гол, имаше и сребърен гол и какво ли всичко не. Всичко имаше, да. Пробваха се, минаха турнири, не се хареса, отхвърли се. Какъв е проблема да бъде въведен синия картон, ако не се хареса и той след дени 4-8 години да бъде отменен евентуално или пък да остане, защото това наистина много ще раздвижи играта. Ще се приключи с безумни бавения на игра, когато някой отиде и почне да се кара с съдята и се случват всевъзможни простоти. И всеки ще мисли за това, че ако излезе с 10 игрови минути, това може да се окаже много негативно за отбора му. Тук нещо много важно трябва да кажем, това, което ти спомена. Синия картон няма да важи за вратар. Или ако важи, няма напротив, да остава. Не, няма да остава. Има, чакай малко, бе! Няма да остане отбора без вратар. Няма да остане отбора без вратар, а или ще влезе резерва, това е решение на треньора, или някой от полезните да, играчи ще стане вратар. Ще го връщат, то, който ами, да, е влязал виж вратар, ще го сменят. Виж колко ще е интересно. Виж колко интерактивно става. Виж колко ще е интересно. Да. Господин Томанов. Ама не, то... какво това е абсурдно, което се случва. Защо? Сигурно може да има някаква логика в това да се въведе допълнителен картон. Не мисля, че ще се случи в следващите 5-6 години, даже съм убеден, че няма да стане. На бас, че но... до 2 години ще стане. На бас, ето хващам. Айде бас, ето има свидетели, има доказатели. До 2 години. Какво сме днес? Имали... Трябвало да разнообрази футбола да се разви. Согласен съм. Само, и тогава до Меси, до тук. Го обърна с главата надолу. Още... спориме дали правилно черта на линията или не вара е нещо, което промени тотално. Питай ги феновете в Англия на големите отбори. И в момента е, да, не е ясно. Добре, какво, окей, какво? Махам вар на страна тогава. Дуспа. Ако питаш хората, които са го измислили, за тях едно е дуспа. За теб съдиите е друго, за треньорите е трето. Дуспа, да кажем, за игра с ръка. 15 000 интерпретации дали е дуспа или не. Ама увеличава обема на тялото. И какво? Ами, първо дайте да решим тези неща, кое е дуспа и кое не. Вар правилно ли се чертае, не се ли чертае. Толкова неща промениха тези вар съди и стаечка, и че първо трябва да се... И футбола си, първо, го, не, си го има интересен и със синия картон ще е още по-интересен. В момента не е времето за такъв син картон. Дали след 5-6 години, когато вече всичко е ясно във футбола и е изчистено, но в момента е такъв баркоч, казано на жаргон, че първо трябва да се изчисти. И това за дуспата, което ти казах, е нещо, което вече с десетки години спориме за защо играта с ръка. Ми да, защото подобни неща първо трябва да изчистят, преди да вкарват вкарване на син картон, който още повече ще обърка целия баркоч, който казах. Ма какъв бъде, боже? Ще объркаме съдиите, те вика, ще не мога да се объркаме два картона, камо ли трябва да дойде. Още не си вратаря. Ама защо? Добре, са го давиш картон на вратаря. Оттам един отбор сменя вратаря и не полеви играч, значи, застава на вратата. Ама виж колко интересно ще стане. Затова трябва футболистът си издържа нервите. Не, ще стане 3 часа, бе, човек. Защо? Ами за всички, ти виж за вар колко се удължи в момента игровото време. Ами това е още по-добре за рекламодателите и за зрителите. Ти като седнеш да си пиеш биричка пред телевизора, той е по-добре ли е да пиеш 3 часа или е по-добре да пиеш 2 часа? 3 часа е по-добре при себе положение. Хей, браво, айде здраве. Алкохолик отново се обая, аз според мен. Виж сега, аз... Не са го измислили, не са го изобщо не... Това вече се тества на много места. Ще се случи. Вече се тества на много места и ще се случи 100% ще се случи. Аз си кажа, аз не така. Я си кажи мне, полезно ли? Да или не? На мен? Да или не? Чакай секундичка. Да или не? Полезно, не съм сигурен, интересно, да. Аз смятам, че футбол ще стане доста интересен, ако има такъв син картон, значи, за да може. Това футбол да е за да може да видиш в момента, в който стои футбол. Чакай сега, мъничко. Да, бе, да, може да, би бейсбол да направим. Има лойка, разбира се. Има лойка, защото съдиите в момента понякога стават жертви на много сериозна агресия по време на матч на терена. То са скачане, то обикаляне. За какво трябва да веждаш още един картон? Ама за да може... Червен директно. Е, сега червен картон. Не, ма хубаво е така жълтия, нали, да го откош. Но синия, да излезе този, който си изпусна нерите и трябва такова. Гониш го за 10 минути, да видиш... А как ще решиш да ви... Веднага ще създадеш... Как ще решиш дали е червен или син картон? Еби, това винаги е субективно. Цинично казвам. И двете може да са цинични. А как ще решиш дали е жълт или червен? Същата работа. Смисъл, винаги е субективно. 99% от случаите е ясно кое е жълт. Винаги го решава ясно... съдията. Не ти е ясно на тебе. Съдията трябва да каже кое е. Или вар, както случва. Плюс това, в момента... синия картон ще е най-хубавото нещо за следния
казус. Моменти, казус. Да. Един играч като Серхио Рамос, който сега е в Севиля, там като наближи края на матча, се почват някакви непрестанни разправи с съдията. Дали ще си го позволи, когато при първия подобен случай получи син картон и тия заключителни минути ще без него? Получава син картон, връща се след 10 минути. Ами като се върне резултата, може да е друг и това е червен. И това е червен картон. Да. Да. Обаче тия 10 минути, които го няма, може да са ключови да получи гол. Защото самия футболист, който цитирах, той бави огромно време от играта. Хората в момента са объркани феновете, дай им време. Ами да се образоват малко феновете и да не са толкова объркани. Аз как хубаво ги нахука всички, нека образовайте се. Образовайте се, фенове, образовайте се. Симпелен Печев ви приканва да го направите. А сега е време да им вие колко сте се образовали на тема футбол, футболисти, отбори и така нататък. Така, при мен има едно хубаво бумче за Шампионска лига на ТОПС. Аз тук даже съм поналепил вече някакви стикери, които съм, така съм си събрал. Ами аз съм голям фен, аз съм колекционер, между другото. Ето тук сега съм си тръгнал отбора, който първи искам да събера, е отбора на Байер Мюнхен. Отбор, който няма да успее да спечели май този сезон нищо. Заради кого? Заради... Сега ще ви кажа. Не е заради него. А, мисля, че не е заради него. Да, той добре, че е той, че иначе ще да стане много по-знак. Ето заради този. Ето заради този симпатяга. Не, ето добре, този. Че е той. Абе, той е добре, че е той, ама не знам, Хари Кейн. Този сезон има възможност една серия да спре. Или тази на Коман, или тази на Хари Кейн. Единият няма сезон без да спечели трофей, другият пък няма сезон с трофей. Един от двамата този приключва. Сезон. Кой приключва? На Хари Кейн серията ще завърши с трофей. Право какъв голям оптимист. Така, сега. Играта е позната, този път обаче ще бъде с стикери, защото искам вие да ми помогнете да си довърша тук серийката и да си налепя албумчето. Теглиме футболист, то вие теглите футболист, де. Един футболист тук подбрал съм звезди, ето тези пакетчета тук има, аз виж, има и много хубава награда за победителя. Това е мултипак с пакетчета стикери вътре да си се упражнявате вкъщи, когато се чуете какво да правите, защото вие имате доста сълзно време. Години. Да, аз се върнах. А не, в интерес на истината, аз тук отварях, лепих, много ми стана приятно така, защото бях малко ходих. И кой беше на сина ти, беге, бе, да. Да, то по-скоро той ми каза, тати, бахай се и избаща той. Така че, отворил съм, изварил съм футболисти, които смятам, че би трябвало да са ви познати. А, не се знае. Да, то не се знае, винаги. Винаги има момент на изненада. Така че, теглите. Сега, много е важно да уточним. Като изтеглите футболист, изброявате отборите, в които той е играл, националност, и в момента, в който изтъкат 60 секунди, които имате, вашия противник има право да каже отбор, който вие не сте се сетили. Ако познае, ви взима всичките точки от този рунд. Обаче той може да прецени, че не иска. Така че няма да... Защото има наказателно. Да, но ако пък той рискува и не познае, вие печелите една точка допълнително. Ако познаете всички отбори, за познатия отбор се дава една точка, ако познаете всички отбори, бонус от 5 точки. Мисля, че е ясно. Ако не ви е ясно, ще не ме интересува. В движение ще научавате какво се случва. Само ти накрая. Да не се объркаш. Аз няма се объркам. Да, аз объркам ли се, вече нещата приключват. С кого да започнем? Онче, бонче, щупи на пиронче, няма. Айде, дай го нашето момче, ще се почерпи. Рибаш тук, я рибаш тук, какво ще стане. Оп, кой ти се падна? Жуал Феликс. Я дай да видим. О, тук са... Не, това по-лесно. Но, а, лесно ли е това? После видим твоето. Да, да видим после какво ще се случи. Оп, Жуал Феликс, ето го, Жуал Феликс. Така, имаме вече отборите, така че нека времето да започне да тече в този момент. Господин Пейч. Жоан Феликс, португалец. Така. Настоящ играч на Атлетико Мадрид. Може би. Барселона. Значи, да, така. Добре. Да. Значи, минал и през Атлетико Мадрид, и през Барселона, и през Челси. Да. И в Португалия Бенфика. Мисля, че това е всичко. Имаме 5 плюс 5, 10 точки за господин Пейчев. Много каза, силен старт. Стояш клуб Атлетико Мадрид, това не му ли вадиме нещо? Аз се обърках от самия стикер. Чакай сега, той много обърка самия стикер. Сега тук извинявайте, обаче аз ще го залепя. И ще аз да ти помогна. Е, това по-лесно нямаше как да ти се падна. Ето, лепи го на страничката на Атлетико Мадрид, не на Барселона. Ами, то защото... Да, ще ти обясня после защо се случва така. Ето така. Еми аз си го имам, сега ще го залепя така. Ще стане дебело. Ето, хубаво става така. Така, да се знае.
Оп! Да! А, не! Да, дай тук! Жоао Феликс! Иска да се пробваш с този. Абсолютно да ти се падна по, на магия. Дай да видим кой, да. Я да видим кой се падна. Разбива, ти си го избра, кой? Не е толкова. Кажи го, чакай да видим кой. Така, че... О, това е моят любимец. Това е Алваро Мората. Ама виж, това е един по-специален стикер, лъщящ. Чакай сега така, така на камерката да го покажем. Ето, Алваро Мората. Това е супер страйкер, пише. Само да ти кажа, да, че той е супер страйкер. В момента супер страйкер е леко контузен. Да не кажа малко по-тежко, не е ясно още колко време ще усъства, но май малко повече. Чакай. Секундичка. Само ме извади, господин водещи. Е, добре, че си ми, ти си ми подкрепа в този тежък и труден момент. Аз знам, че той Мартино ще не знае правилата. Той бърза, не, той ги е такова. Сега тук внимавайте. Айде, можем да започнем в този момент. Господин Томов, времето Мората, тече вече. Алваро Мората, испанец, настоящ клуб Атлетико Мадрид. Иначе, мисля, че юноша на Реал Мадрид. И освен това е играл в Ювентус, в Челси. И... Толкова бе. Май да. То толкова се. Това ли сте? Това ли беше? Да бе. Бе, виж какво. Я да видим какво бе, какво каза ти. Я, май това е. Едно, две, три, четири, толкова пет. Ние ги изкарахме ги. Ма и тук десятка, виж, било му трудно. Ей, няма да блокираш така. Не, аз помислих, че един друг от Атлетико, просто не довижен да си увеличил. Един друг от Атлетико, те са много от Атлетико. Ти ще се напълниш целия албум с Атлетико? Ами Атлетико. Не, нямам го, този го нямам. Чакай се. Всякво се случва. Само, че на мен трябваше да ми дадеш една повече точка, защото казах настоящия клуб, той го обърка. Абе, я си гледал. Една повече точки, гледай сега как тук, понеже... А, така си го зарепя, тук виж какво ще ти. А, Мората, блести ли? Ювентус първи път блести. Тък му си помисля, толкова сега ще го бие. Не можеш. Право ми се иска и аз да си купя такъв. Ами, по-леко се затварям, че само да буташ някакви играчи там. Едно, за сега, 10 на 10. Това е колко ударно начало. Ударно начало, ма трябва някакси да се разбута това начало, защото така много ви е лесничко. Давайте. Хе-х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 е
Пулисич. Пулисич. Или както му казват коментаторите в чужбина, Пулисик. Да. Пулисик. Така, ми, аз мятам, че можем да стартираме, когато си готов. Времето вече добре тече. Да. Американец, въпреки че името му не говори за това. Да, те са изнесли време. Минал през Милан. Така. Челси. Така. И в момента беше някъде, обаче ми обегна къде беше този човек. Някъде в МЛС мисля, че отиде, ама не съм 100% сигурен. Тече ли ми време? няма да спре. Колумбас Крю. Защото накажа. Защото неловко мълчание. Ама няма неловко, защото човека мисли. Колумбас Крю. Ти знаеш, той ме е правил на Дармадан. Що не си го запазиш това? Ами сега, ако е така, какво правим? Колко му даваш още една? Една минута има всеки от вас. Не се сещам къде отиде, просто наистина. Знам, че... Колорадо Рапидс. Ама не... Ама ти да, защо се чудиш в момента къде е? Добре. Свърши! Интересно, истината свърши. Добре, свърши. Така. Ти ще крадеш ли? Ще крада. Така. Кои отбори казахте, господин Пече? Вие, United States, Милан и Челси. И Милан. Така. Ще крадеш ли? Ами той в момента е в Милан. Точно така, да. Аз затова... Аз не ще отиде някъде. Не. В Милан е. Иначе Борусия Дортмунд. Да. Да, това беше последният отбор, който, значи тези три точки отиват. Не, никакви точки, аз взимам у него и... Е, да, бе. Ами това казвам и аз. Чайте, понизих, че пак беше направили кубира. Точки, да. Три точки, между това беше липсващия отбор, който... Три плюс моят отбор, четири. Какво ми стана? Нали му крадеш от точките, бе? А тази едната не остава, не се добавя. Не, не се. Крадеш му само неговите точки. Не, аз за кого ги уточнявам? Ти език, ти си от Милан. Пък... Аз не ги следа вече. Не ги следиш. Ти какво правиш това стои? Аз според мен е време да си тръгнеш вед калек. Има достатъчно кандидати да заповядат. Има ли? Да. Боже. Чек обаче, се. Наистина бях останал с впечатление, че се върна в щатите. Не. Просто... Колорадо Рапидс. Той даже доста приех. Ех, как хубаво си го зарепих. Мали. Остават ми още 10 човека и съм напълнил отбора на Милан. Така, сега. Той даже без този екип, ама ти помисли, че стара снимка, не, да, всичко тук. Както с Атлетико Мадрид от преди му. Да, ядем тук какво се случи. А, е, как дръпна. Така, Коти се падна. Пак не знае. Падна се, не. Ти да го четеш.
Ериксен. Ериксен се падна и аз сега така чай да не получим някакви наказателни точки. Оп, оп, ех, не мога да го фанем, бе, тези проблясъци, той много блести. Е, Ериксен. Господин Томанов, само аз... чакай, маничко. Ти не, без аз. А, без, той така му започва всяко изречение. Аз, его до небето. Няма ние. При него не присъства само ние. Само е аз. Кой го направи? Аз. Няма ние. Тук всичко е... Кой направи децата? Аз. Па че намало, че ги е родила, нали? Няма така. Къде отиде, бе, брата? Така, Свинтовно времето тече. Кристиан Ериксен, датчанин. Аз не виждам време да тече, само да кажа. Така. Ще го съкрати. Иначе в Италия игра в Интер, в Англия игра в Тотнам. Мисля, че играе в Копенхаген. В Дания. Бъркаме. Много се бъркаш, яко. За кое? За Копенхаген? Да. Е, добре. Къде отиде тогава от... Ериксен... Къде беше, бе? Влади. Така да не гледаш тук, че... Та гледам над зърта с тия очи в това. Преди Тотнам... Така... Тотман. Тотман. Както кажеш един приятел. Мало приятел Кисимчо. Кога беше в... Къде беше? Че го забравих то. Ще има... Мисля, че му изтече времето и без това. Големи обир. Усещаш ли големи обир? Как се приближава големи обир? Просто виждам го се вече как са наежи на кукърчица. На кукърчик се, ама не съм сигурен дали ще се спозная. Той кара ли националния отбор? То там започна. Добре. Няма ще ли се пробвам да крада точки. Да, пробвай, то няма. Хвърли са ва-банк. Ювентус? Не. Къде Ювентус? Мислих, че е Ирон. И в този момент още една точка. Не, за... отиде Тотнам от... Някъде от Англия беше. Не. А, чакай, не, да бе. Брентфорд. Това, да. Беше там. Беше да. Брентфорд между Интер и Манчестър. Да. След доброто му представление. Да, Брентфорд. Аз ще го кажа между... аз щях да... Той Игор Тиаго от тук на сета ще го кажа. Не знам, защото го представях с Фанел, който е твой любим отбор. А между другото за Брентфорд му вика... Брентфорд, той даже... Той вика, свърши. Те след като... След първенството и след нали като... Да, бе, знам. Го освободиха от Интер, да, но нашите зрители. Разказвай историята. А преди Тотнам, къде... Аякс. Аякс, бе, верно, бе, леле, много съм... А, за какво? Аякс, верно, Пегелче? Много съм зле. Така. Другите думи не ги използваме в ефир, защото един път е така и Боряна пред малкия каза една дума, дето казах повече тази дума пред сина ми не. И той използва ли я сега? Не е използвал, слава Богу, защото той въобще не слуша вече малко. Тук се изложихме. Не, ми изложих. Кристиан Ериксен, ето 325-ти номер. В Манчестър Юнайтед. При положение, че за Брентфорд толкова веднага, както как Ювентус и след това. За Аякс, той в Аякс беше. Да, Аякс беше много блестеше. Така, добре. Сега, господин Пейчев. Всичко е свързано с кражба. Ами тук вече ще крадем. Аз бях сигурен, че ги откраднеш. Мога пас ти открадна, откъде знаеш. Може. Оп, кога се падна? Тибо Куртуа. Така... Това е на Тибо Вион, приятел. Си нарисувал минут. Как ти се получи? Хубаво беше. Тибо Куртуа. Значи ето отново специален стикер от отбора на сезона, на предния сезон. Мале, тук много ще се излагам сега. Тибо Куртуа. Чакай, защо бе? Защото аз мисля, че няма. Леко ми обягват някои неща. Няма. Имаше там една много интересна история около него, но... Чакай да не говоря, че тук ще ме сръгат под масата, ще кажат, ай, така и... Е, то ти вече си го подсказва. Първо предупреждение, още две и съм аут. Така, господин Пейчев, времето ви започва да се че. То преди два часа ти то телефон. Ами нямам асистентка. Тръгна. Тотален бърнаут съм с предишния му клуб, преди Реал Мадрид. Иначе белгиец. Така. Реал Мадрид. Така. И отиде там с някакъв трансфер, дето феновете много не бяха доволни. Обаче къде беше този човек, бе? Ето бе, видиш, знаеш историята. Какво са ежиш ти? Ма ясно, аз въобще пък Куртуа съм го... Ти си го отписал. Да. Абе. Честно казвам. Тибо Куртуа, къде беше този, бе? Не знам. Челси? Точно така. Има и още ли? Има. Стандарт Лиеж. Не. Какъв нестандартен брюш? Отговор, не.
Гледам 10 секунди. Гледаш, кога да видиш? Уокерен. Приключиха се. Приключи. Да. Господин Пейчев, приключи. Ще, може, ще крадем ли господин Тонко? Не, защото не искам да му давам точка. А, ти се отказа. Няма да ти... Да. Не вярваш. Имам нещо предвидително. Имаш нещо да му давам точки. Е така, добре, нищо. Скандала. Скандала, за който ти каза, че се случи, именно за един друг отбор. Мадридски. Атлетико. Атлетико. Той след шампионска лига там беше... А къде е почнал? Генк. Кажи Кирова. Генк. Може да кажа. Може Генк, Гент. Еми, Генк, Гент. Обаче той както беше всеки път Компостела, преди да реших с Локерен да стреля. Екстремадура, бе. Да, Компостела си ги казвам. Компостела. Я да видим тук, да. Ами, номер 4, ето вратаря ми. Сега си го попълня. Тук на... Това какво е са някакъв? Това е отбора, ето да. Има в The Season, отбор на сезона. Куртуа е там. Кайл Уокър и той присъства. Е, сега тук да ни изляза от... Е, малко излязаха. Малко не го залепих. Нищо, нищо, нищо. Той... Ма това пък хубаво пази, а? Знаеш какво става? Виж, виж, как, виж как блести. Виж, какво се случва? Отбора ми блести. А? Да, така леко. Да. И после заболява главата от толкова много цветове. Така... Господин Томнов. Това последно ли? Ами, да. Значи последно е, но сега внимание. Ти си мислиш, че си приключил, е, но господин Пейчев, не, ако може, е, откраднеш, може да откраднеш точки. Няма да крада, сега ще му се виж, той се предава, ако ми се падне, да го приключваме и да ще му се спирам, падне, ай, много лесен, ако ти се падне, айде, ако ти се падне Валери Божинов и той каже примерно 7 от неговите отбори, ти кажеш 8-я. Да, по-добре да се падне някакъв че... неизвестен такъв, ама ти си ги подбрал си. Аз съм как неизвестен такъв, неизвестен такъв да се падне. То неизвестен, я да им какво се падна. О, Жозе Фонт. А, тук поне се сещам, тук ще крадеш. Тук ще крадеш. Тук, да, тук ще крадеш, аз съм сигурен. Не ги каже. Той няма да ги каже. Или па мога да ги каже. Ще ги каже, най-добре. Това, що я подценявам, я да ви мисля. Чакай само преди да почнеш да такова, ще следа времето да тръгне и тогава искам следи да почнеш. Времето, да. Почнах да гледам. Искам времето да се следи. Ти само кажи, че си готов. Аз ли съм готов? Не съм готов. Ми не знам никога. Дали си готов. О, тук имаш. Имаш много голям ще шанс. Тук да, имаш шанс. Тук са... Тук извади късмет. Само това ще ти кажа. Ще така, нека времето да започне да, да тече в този момент. Господин Томонов. Жозе Фонте, португалец. Така. В момента играе в Брага. Така. Но мисля, че е играл и Спортинг в Португалия. Да. Освен това, спомня, че е играл в Саутхемптън. Точно така. И... Тук вече нещата поприключиха. Рома? Не, Рома не. Аз по-добре да не казвам, да му се умножат и... Абе, той ще... Е, той как, пак ще ме гъбе. Играй фейрплей! Играй фейрплей! Фейрплей искам, искам игра фейрплей. Игра. Да. Фейрплей. Така. Значи, от Саутхемптън в... Колко е мръсен. А, колко е подал. Значи, ако беше тук, ще да ги изброиш всичките. Не, бе, не, не, глупости. Ами хубаво, айди кажи. Не може се така. Нищо, нищо, давай, стреляй на, на посоки. Давай. Ми... Не, в Италия игра някъде. Аз ти казвам много. Е, времето свърши. Не, сериозно не се сещам. Не, времето свърши. Кам ти усен честно. А, то не на мен. Той, той то ви чи сега, ще, ако ги откажа, ще ме бие. Няма те бие. Как няма? Защото имаш 4. Дай, не мога да изравни. Не, не мога да се сетя. Господин Пейчев, стреляйте. Ма аз чак да крада с Саутхемптън, той го каза. Така. Ще пробвам с Уолверхемптън. Не, бе, глупости в Уолверхемптън. Някъде в Италия мисля, че беше в... Така. Спортинг, Фелогейрас. И ако така се казва този отбор. Какво според тебе съм знал, че е играл в... Витория Сетобал, Бенфика. Пакош Ферейра. Пасош. Пасош. Добре, еми ти виж, ти си ходил в Португалия. Аз в Португалия само на снимка съм виждал. Естрела Мадора. Естрела. Това е звезда на португалски. Да те науча. Много ти благодаря. Естрела. Естрела Мадора. Виж, мах, виж две нови неща научих. Първо Пасош Ферейра и Естрела, да. Кристал Палас. Ей, е верно, знаеш, че след Саутхемптън отива в Уест Хем. Ай, това съм го... Атка, Далиен и там, където аз мислях, че, мислях, че може се, да се сетите, защото направи наистина много силен период, Лил. Все сега разбирам, че е играл в Лил. Не, не съм, то, не съм го откал. Те, наистина, да, не съм. Мисля, в точно шампионския сезон. Може би Бенфика, да научкам нещо.
както винаги. Така, и в този момент само аз ще си го залепя сега тук, защото Жозе Фонте... Тук бях убеден. Ах, как се обади провинцията в мен. Бях убеден, че тук ще тръгнете да... да... Това ще стане интересна играта. Това е някакви дозиш, като близнаци са. Ами, те спестили са от фотограф. Нещо наложено са на си ходи и са решили, само че са така. Името. Името малко са добавили. Аз им чуш, че каквато игра да измислиш в това предаване, ти ще пиеш. Мак, колко си така добър. Се случва. Заповядай един мултипак. Така да си имаш, да си го отвориш, да гледаш, да си тестваш своите познания. Абсолютно ще си защото те са... Отворя с кеф, между другото, и няма го отворя тук, ще си го отворя. Стиснат, бе. Ти има нещо габровско в тебе. Ти Габро... Нищо габровско няма между никой. Само поведение. Само поведение няма. Добре. И за финал да направим прогнозите, защото ви отдавна сте дали прогнози. Точно. Не е много силен. Еми сега ще видим какво... То къде е силен? Аз се замислям къде е силен. В яденето на маса. Там. И в пиенето на бира. А, не само. Добре, бързички трябва да бъдем. Тук Манчестър Сити, Челси, господин Пейчев. 3 на 1. 2 на 0. Селта, Барселона. 1 на 2. 2 на 1. Ей, как искаш да печеш? Ами искам да ще печем опит. Подлява ли си ги Барселона този сезон? То е ясно, съм ги познава резултатите. Познава ги с кой беше тук, яко наточен резултат. Много си добър. Ма как ги постиги за кова, бе, човек? Аз се възхитих, викам, това ми е идол в живота. Лудогорец, Шеро Море. 1 на 1. 1 на 0. И Арада Локомотив Пловдив. 0 на 0. 2 на 0. Браво. Давайте и вие вашите прогнози в коментарите. Благодаря ви днес, че бяхте толкова с настроение, готови за битка, прекрасни, чудесни, винаги са в настроение, готови на битка и винаги аз печеля. Леле, това накрая ще сравняват нещата. Накрая, като теглим чертата, ще видим кой е по-добър. Да. Хубав ден от нас.